Ново регионално депо ще обслужва 4-те общини Разлог, Банско, Белица и Якоруда. Регионалната система за управление на отпадъците ще бъде разположена на границата на землищата на селата Баня и Долно Драглище. При определяне на площадката за регионалното депо са спазени всички екологични изисквания. При нейното изграждане ще бъдат спазени всички екологични норми на Европейския съюз и България. Там са предвидени газ метанолавящи инсталации, т.е. инсталации, която изработвайки не трябва да позволи на отпадъците да се самозапалват. Също така има предвидено изграждане на локална пречиствателна водна станция, т.е. всичките води, които евентуално биха минали през депото, те се улавят в една пречиствателна станция, която минава през етап на пречистване и след това отива в реката. Също така предвижда се изграждане на земнозащитно фолио. Новото регионално депо ще подобри състоянието и качеството на околната среда. При проектиране на депото са използвани най-добрите налични техники, което е отразено в становището на Изпълнителната агенция по околна среда и е залегнало като задължение в оценката за въздействието върху околната среда. Проектът предвижда изграждане на терен за сепариране на отпадъците с цел рециклиране на хартия, метал, стъкло и пластмаса. Предвидено е изграждането на пречиствателно съоръжение за отпадни води, съоръжение за улавяне на биогаз, което ще предотврати самозапалването на отпадъците. Ще се изгради съоръжение за измиване на автомобилите, влизащи и напускащи депото. Община Разлог води политика в интерес на своите жители. Жителите и гостите на 4-те общини ще имат чиста околна и жизнена среда, както и запазени нивата на местните данъци и такси.